Защо Левски допусна загубата днес и хареса ли ви начина, по който игра отбора? Ами първото, което започнахме много мудно, неуверени и аз мисля, че отбора на Берое по никакъв начин нито ни е надиграл, нито е създал някакви положения за гол, така че видяхме от едно статично положение ни вкараха гол и след това ние не сумяхме цял матч, така не сумяхме да изравним дори да победим. В момента това ли е големия проблем пред Левски, да не може да си вкара положението? Да, това е основно големия проблем. Както виждате, инициативата беше изцяло наша, но така разочарован съм от доста футболисти, така че ще имаме разговор с тях, защото не може така да продължават. На какво отдавате тези пропуснати положения? Липса на самочувствие, липса на качество? И те са комплексни нещата. Видяхте, че имахме доста удари към вратата. При тях от едно статично положение влезе, при нас не влезе. Така че това е футбола. Забравяме го този матч, вадиме си изводите от него и се концентрираме следващия матч, който ни е срещу Ботев Пловдив. В матча с ЦСКА София говорихме за левскарски дух, за желание. Видяхте ли днес тези фактори? Ами, желание да, имаше, но като цяло, както вече ви казах, липсваше ни завършващата фаза. Основно там ни куцат нещата. Там ли можем да кажем, че лятото ще работите за намирането на централен нападател, който да вкарва тези положения? Не само централен нападател.